консорциум с партньори от 10 дунавски държави, експерти от Българо-Румънската търговско-промишлена палата се опитват да анализират някои трудности, които операторите по реката срещат всеки ден. Защото си представете един кораб, тръгвайки от горната част на Дунав, стигайки до делтата, през колко държави преминава и какви административни бариери евентуално среща. Темата за реката е важна за нас не само защото палатата е базирана в Русе, но и защото това е един плавателен път, който има огромен потенциал и който ние искаме да разгърнем в партньорство с останалите дунавски държави от гледна точка на икономически растеж в региона, от гледна точка на транспортна свързаност, екология, опазване на околната среда. Основните затруднения за операторите са от административен характер, свързани с излишно попълване на десетки формуляри във всяка държава в Дунавския регион, обясниха от Българо-Румънската търговско-промишлена палата. И се оказва, че по цялото протежение на Дунав, например, те трябва да попълнят близо 77 отделни формуляра във всяка една дунавска държава на съответния език. Те са и в различен брой на отделните пристанища, някъде са 17 на брой, някъде са 21 и това изключително много бави процеса и превоза на пътници и товари. Съответно бизнесът губи пари и ние предложихме така едни адекватни решения да се хармонизират тези процедури и формуляри. Предложихме стратегия. Очаква се от края на 2020 година част от тези промени да влязат в сила и да започнат да се прилагат.